Поха се навря да яде хляба веднага. Мани ти со тука, бе! Не спреш да бутат. Какво правиш, бе? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем отново играта, в която готвим с една ръка. А колко много смях ви чака, ще разберете след като изгледате епизода. Разбира се, ако искате още епизоди на тази игра, не забравяйте, разчупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И най-после идва 29-ти. Точно така, утре е премиерата на книгата ми. За хората, които не знаят, това ще се случи в Mall Paradise на терасата на вторият етаж от 10 сутринта, понеже много от вас питаха. Други въпроси, които имаше, е дали ще бъде платено, не напълно безплатно, и който желая може просто да дойде. Освен това ще има куп награди, като монитор от Acer, ваучери от Zora, тениски от Puma и какво ли още не. Разбира се, за да спечелите, най-малкото е, че трябва да присъствате. А след това продължаваме с 24 часов лайв, тук в този канал, където ще има още готини награди. Така че ще ви очаквам и на двете, а сега ви пожелавам приятно гледане. Има нова карта! Той има доста нови! Хора! Не пускай новата карта! Искате ли да вземем някой от тези DLC-та? Ти да взем. Има... Да, монстъра пари и малко трудно да дадем. Така! Има в космоса! Има на лодка! Има на пиратски кораб! В дискотека! И... на астероид, моля? На някакъв минаващ астероид? На луната? Това ще е готино. Добре, а днес ще готвим мексиканска храна. Готов ли си, господин монстър? Не те слушах, какво ще готвим. Супер. Значи задачата ни е да съберем $125, да измием 9 чинии, да изхарчим $59 и да изхвърлим 10 буклука. Така. Добави ли са клякане в играта? Книгата с рецептите имаме тако, чикен тако, начос, мекси бив бол, мекси чикен бол, майко мила. Василе, ева, ева да ти покажа нещо много готино. Монстър, имаме клиенти, къде си? Мани се, ева, мани ги клиентите, ева. Абе, монстър, ще фалираме. Абе, ева тук, абе, виж какво намерих. Какво е това? Перално помещение. И за какво ли е това перално помещение? Да се изперем пресилките преди да готвим. Боже господи, ти си ненормален! Айде, то дори тари не можем! Е, ще те вкарам вътре! Давай, върши се да ги нахраним! Мама мия, вече ще имаме недоволни клиенти! Ама какво готвим въобще? Еми, виж книгата с рецептите, уволен си! Рип долар, такота! Чикън тако, аз ще направя два пъти чикън тако! Не, аз ще ги направя, защото другото не знам как се прави. Ама и аз си гледай работата! Ще направиш чикън такото, значи бив тако и това другото не знам какво е. Два пъти чикън тако? Така, за него какво ни трябва? Onion. Монстър, какво бутна? Чухте! Мрът, ти не знаеш и кога са готови, бе, Василе? Изгори си го едното. Не съм го! Не го, въобще не го изгори. Това какво гори тука? Ти си запалил! Не съм запалил, това ти е твоето изгорено нещо. Ще те убия! Стига. Виж, че гори! Къде е месото? Така, предполагам в хладилника. Стой! Чакай, мръдни, това е моето, бе! Това е моето! Не моето е, това е буквално моето клепче, дето си го направих сега. Даже и тигана ми махнат. Къде са рецептите? То няма такота! Поръчвам. Лук. Така. Къде е лука? Къде са всички неща? Ето го лука. Господа? Питаш господата за лук. Ох, това ще го ядат мръсен, съжалявам. Не, сериозно, къде е? Телепортирах се. Чоп. За... Не ми го бари! Не ми бари лука! Шефа дойде. Ела да разтоварим. Не, ти ще разтоварваш. Аз режа. Така. Оба. Така. Такото... Айде, тръгвай си. Ще ни трябва лук. Между другото, това е от трудните поръчки. Ами, верно ли? Така. Лук. Не мога да изляза, Василе, помогни ми! Какво бе? Вече ме за малко, човек! Затвори вратите, като спита да изляза и сега, че ще ме заметне с него на някъде. Телешко ли беше? Не, пилешки са твоите. Нати пилешкото го слага в тигана. Добре. Двете ти пилешки в тигана направо.
пилешко и накрая имам... Че разбих всички чини. Това е готово. Сиренето как го правим? Аз нямам сирене в рецептата. Така, и това ли е? Чакай, аз нямам сирене в рецептата, чакай малко. Къде е последното ерешко? Добре, това е лесно. Това е лесно. Последното ерешко. Стой малко, само да видя кой го искаше. Ето го чикан такото. Заповядай. На това му хареса много. Правя другото чикан тако. Добре, правам... Къде са такотата? Телешкото. Такотата са едното... Тук е, да. Добре, това направо на котлора, мога ли го сложа? Не. Мръдни се. Той изгоря. Директно... Чак ли дам цяла една буца такова. Боже, господи. В мивката отиде всичко това, но какво да го правиш? Така, това трябва го... Добре, готово е моето, само ред не знам как да го сгубя. Е, как се сгубява? Трябва първо чиния! Тако! Е, чиния! Мръдни, мръдни! Ето чиния е! Ами, трябва да работаш всичко в такото с ръце! Е, не мога, то не влиза! Как че не влиза? Как при мен не влиза? Не знам, лука следи отвънка. Той е готово, май. Ама, добре, сгубил го, ама е много грозно. Така! Сири, подпали всичко. Мръдни! За кой беше следващото чикан тако? Ето го. Заповядай. Е, че му беше позвай поръчката. Това му хареса. Дай може да не обърках си му, обърках си му поръчката. Мек си бейбол. Обърках си му поръчката. Обърках си му поръчката. Не, бейбол, ето този тука. Ето този пред мен беше с... Какво съдържа той? Де е пожарно, пожугасите. Биф, томато. Добре. Стига, стига, стига. Не виеше, че гори всичко, бе. Така. Дай му пилешко. Сготи пилешкото. То е сварено вече! Добре, махай го тига. Василе, това не изгасва. Стой малко. Това кога ще се изпече, бе? Да ти нарежа ли домат? Аз си ги нарежа доматите. А то един домат е с 3 такива, добре. Ай, че нямам време! Къде е хляба? Изпече се това. Режем. Ай, отивам да видя другите поръчки. Така. Добре, тия си тръгнаха, махай се тъмън. Как си тръгнаха, бе? Поздрав, всичко гори! Ти гориш. Авокадо и тортила. Изгори хляба, браво, Василе. Авокадо и тортила, да, всички. Цяла една маса само с тия поръчки, 4 от тия. Ето ти ги... Чакай, чакай, това ли беше тортилата? Ето ги, това. Това е тако шел. Такотото. Дай го такото, остави. Така. Чакай, за какво говорим? А ти за първата си говориш. Бързо, шеф. Сервирам. Къде е пожарогасителя? Защо не изгасваш? 5 секунди, 4! Как че не е това, бе? Ей! Тъй като му наби един шамар! Монстре! Чакай малко! Ми чините бързо! Няма ми нищо, докато не изгасе пожара. Ти ги запали тези пожари! Ти ги запали! Как аз съм ги запалил? Аз не готвя в половината време. Ми той аз! Боже господи! Добре, оправихме се. Почва по тавана пожар. 4 пъти начос плейт. Давай да направим 4 пъти начос плейт. А ти викам, давай, прави го. Те имаме че точно 4 за 4 поръчки. Начос, 2 пъти тортила и авокадо. Ето ти авокадо. Тортила имаме ли? Имаме. Чакай също. Те ги мислехме за сирене са. Чакай. 2 пъти в такова, ма трябва да е изпечено. Трябва ли? Да. Така. Ето, готово. Слагай ги всички. Слагай. Готово е това. Давай. Чакай. Слагай тази чиния. Сложи да носа едната поръчка. Е. Къде е чинията? Слагай готови. Тук. Тим да ме занеса. По две трябва да слагаш такива. Добре. Те не ти одобриха преди предното, ама ти си го даде. Ми ще го дам как го държа аз. Поръчай авокадо. А, добре, този е доволен. Давай, слагай. Поръчай авокадо. Къде има тортила? Нямаме тортили! Поръчах авокадо. Поръчах и аз. Пак подпали, после аз съм палил. Това не съм го запалил, аз това си гореше само да ти казвам. Защо имаме телешко в... Защо имаме телешко в мивката? Ето ти телешко. Давай, взимай това. Добре с авокадото. Е, тук чиниите ги издаваме едно време. Василек, поръчка, виж кой има в камиона, това не мога го разтоваря сам. Идвай бързо. Добре, давай! Аз мия!
А ти авокадо. Оставяй ги тук до това. Къде е авокадото от земята, бе? Добре, ще го режа тук. То си поръча тонове тортиля. Да има. Какво става тук, бе? Къде е ножа? Не знам, взимай неща. Боже господи! Авокадо! Мале, защо е само с една ръка за бога? Игра! Мишка! Има мишка! Аре, има толкова много авокадо, ние само салата с авокадо ще правим. Еми, да! То ти си неграмотен друго да направиш. Виж кой го каза, толкова тупали два пъти кухнят. Не съм, само да ти кажа. Аз по ще ти кажа, че си. Печи тортилата. Да, търся ги къде са, в кой кашон. Давай, че нямаме време, това е най-лесната поръчка. Ето, тук има. Аре, бе. Имаме да не се препече. Да, това бе, е няма готов. Се препече, ако не спреш да буташ. Какво правиш, бе? Защо ми го взе? Ти го взе, падна. Какво направи с чините? Изчезна, на ти пък. Не пипай чините! Чули! Не пипам, бутнах ги. Мале! А, ето, готово, намери готово. Махни се, намери готово. Не ги сервираш! Едновременно ще сервираме си. Боже господи, каква кочина направи! Леле, убихте! Няма да им сервирам, това на елитен ресторант, бе. Почна да ме боде от нерви под челото! Когато е готово, директно носим. Мръдни, ръката ми бъгна между другото. Ръката ми бъгна в тялото ми! Виж какво правиш! Ръката ми бъгна в тялото ми! Разкарай се от тука! Изрежи си ръката! Виж ми ръката, бе! Не ме интересува! Изрежи си я! Как да изрежа? Чай да ни занеса един пух, поне няма по друго гледат. Ядеш ли мишки? А, оправих си я, буснах си я, добре. Носим това. Мале, да ти блъсна! Нещо свири! Изяда го, доволен е. Оставай да не, аз го направих. Да, само лед направих аз другата половина. Моля, къде ми е чинията? Ето я. Защо? Монстър, ти пък в цялата игра! Какво става, духове в кухнята? Слагай. Чинията лети! Яш мой. Ма ти ли я взе, къде си? Нахраних го, давай последна. Монстър е бъгваш цялата игра! Какво направих? Нищо не съм направил. Съдя си на моя екран не държиш нищо! Аз не държа нищо. Добре, и като се доближиш до това тука! Боже господи! Загубихме. Не сме загубили, топ сме. Осъзнаваш ли, че успяхме да пуснем една маса? Една и половина. По-скоро 3/4. Правим реванш! И тоя път! Всеки си поема по... Аз не съм виновен, че ръката ми бъгна в тялото и можех само в мен да правя нещата. Да ти го направя в тебе! Да не казвам какво! Така, слушай са! Аз поемам една маса, ти поемаш една маса. Има по един тиган и за двамата. Не ми пипай нещата! Защото се обърквам и ми прецака поръчката преди. Ми се кара се едно работи в истинска кухня. Да! Добре, поръчвам. Как? Поръчва от всичката храна по много, по три поне, от всичко. Не знам с колко пари разполагам. Не мога, трябва маса. Да дойде първия камион. Добре. Готово. Така. Почва аз да поемам, ела. Аз поем ти от ляво, ти от дясно. Бив тако и начос плейт. Айде, идвай. Чакай, че са готови хлебчетата. Ти защо почваш изобщо хлебчета? Я да ги видя. Кои съм аз? Ти от дясно. От дясно си ти. Добре, значи... Две с телешко. Къде се да тъп? Ето ги. Чай да разтоварвам. Трябва ми помощ за разтоварването, толкова е много, че няма да стана готов никога. Чакай. Аз ще издавам лека по лека, защото това ни печели време като издаваме. Ох, боже господи. Уха се навря да яде хляба веднага. Мани ти со тука, бе! Бив тако. Знати в кофата. Добре. Не мога да го вкарам. Брат, виж колко плохо е вязъка. Еми, монстре... Еми, я ще го кура направя. Може и малко мишишко да има, ама какво да се прави. Аз горе-долу вече научих рецептите, между другото. Така, чоп-чоп. За бифа, колко трябваше да има биф? Виж, плъхаме за клещи на вратата, бе, брат. Добре. Монстре! Пълен камион е, какво искаш от мен?
Ама не го разтовари целия, ела да издаваш поръчка! Идвам. Ето останаха две такова, аз направо да... Добре, аз съм си издал моята част. Добре, телешко ми трябва. Аз съм изпекал едно, ама ще трябва две, телешко поръча ли? Поръчах от всичко, доколкото ми даваше по две, защото иначе много пълен камион. Добре, аре ще ти помогна, прати едното телешко. Добре. Направо го на кълца, добре. Трябва да ви го минах през те. Да, да. А, не мога го пусна, не мога го пусна! Сили, не мога го пусна телешкото. Не знам какво направи. Да. То няма да си ти, ако не върнеш нещо. Аз им носа един от телешки. Още един трябва. Добре. Слагам чини да се мият. Така. Боже господи, в кухнята стана кошмар. И почвам да си обслужвам другите маси аз. Защото остана само едно. Ето. Две телешки ли трябва в едно тако? Не, едно телешко. Така. Добре, носим го. Гери, само да са доволни, че те застрелвам. Това доволно ли беше? Да. Сигурен? Да. Добре. Така. Айди, аз си поех другата маса. Добре, коя да поема аз? Та... Еми та първата, и двамата по една маса, аз поех ти добре, от... Добре, добре. Правя двете пилешки ги правя аз. Добре. Двете имаме пилешки... Так... Е, поръчал си, няма, няма как да няма. Е, не, няма, не може да поръчам всичко. Та то свърши. Как си свърши, свърши толкова бързо? Кога свърши това кашо на такове? Не, това е бърнато си. Не, а, ето го, добре, намерил. Аз правя Мекси Чикен Бола. Слагам това да се мие. Опа. Три домата. Одрас. Опа. Учих ачивмент. Къде ми изчезна това дете го... Три домата. Телешко ми трябва. Телешко, телешко, мишки! Къде е телешкото? Няма се представа. Някъде трябва да е. Няма телешко! Поръчай тогава, като няма къде се случи. Боже господи. Телешкото, ако една отзад, няма от него да има. Няма телешко, няма. Така, поръчах телешко, през това време ще ни трябва авокадо и тортила. Така. Това... Ради да не го изгоря. И... авокадото цяло ли нарязано беше? Че преди май ми говорим нарязано, за това. Нарязано, разбира се. Да, нарязано. Това ли е рецептата за пилешки, пилешко тако, виж? То си пише, човек, не ги знам наизуст. Ще репортна ми, то не... То хубаво го пише. А, два лука. Мръдни, мръдни, мръдни. Трябва ми лук. Ето и телешкото. И то нарязан. Мале колко малко телешко, абе. Добре, справяш се. Прилично. Пак работя по-бързо от тебе. Блъкнах всичко! Аз не знам как блъскаш. И аз не знам, той е залепено на чинята и пак го блъскам. Боже господи, тука... Добре, носи. Я да видя. Би трябвало да е така. Да. Добре, доволен е, пич. Опаля. Дай готово. Абе, ти обслужваш някакви други, бе, пич. Не, тия дете трябва да обслужвам. Ми не са тия, защото на моята маса... А, да, това е, това е, това е. Чикен, ще направиш ли още един? Да, аз това правя. Къде ми е ножа? Добре. Не, сериозно, къде е ножа? Начос плейт. Начоса беше с авокадо. Дай ми ножа. Къде отиде това, бе? О, боже, изчезна авокадото. Не блъскаш мен. Да, знам, блъсканица е малко. Авокадо с два пъти тортиля на тиган. Ук. Един тиган го няма. Ох. Има го от другата страна. Така. Това. Носим такото. Добре, на първата маса. И после поех най-далечната, дето е. Да знаеш. Добре, браво. Готови са тия. Плюс 240 секунди. Браво, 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 браво. Amazing. Бив тако. Сега, коя маса правим? Два пъти бив тако, два пъти бив тако. Аз правя добре другото. Мексикан чикен бола правя. Защото е по-дълъг. Така.
Имаме ли терешко, имаме, добре? Тигана пак се изхвърча, защото като го допръг го изхвърля, виж плъховете как са между другото. Да, знам. Кадни плъхове. Вземи другия тиган направо да прави нещата като. Чакай, на мен сега няма ми трябва тигана. Всичко тук е сурово. Ами ножа, направо на кълца и всичко. Давай. И мисля, че е ново авокадо. Не е готово. Тортили имаме ли? Да, и авокадо. Нож, срежи това! Срежи авокадо. Човек! Моля ти се, не блъскай! Ето, а не го блъскам, то само напротив, се блъска. Напротив! Не си дигаш ръката! Много добре те виждам! Мериш като някое прасе! И на това му бърках поръчката, не знам защо. Нещо съм забрал явно. Брат, бъдвам, телепортирам се. Така. Наклещих се! Поръчай и такота. Добре, бив такота, две ще направиш и за 2 минути. Сигурно. Имаме пожар. Не ме интересува, прави двете бив такота. Като гледам нищо не си направил. Да, защото едната питка изгоря за 2 секунди, докато се заклещих отзад, не ти ли казва? Помагам ти, защото... Дай ми телешко. Взимам телешко. Вземи та, така. Само това, което ми трябва. Лука е готов. Добре. Ама го слагай. Е, слагам го. Няма как да го сложа като катрада от него. Така. Ето ти такива. Хлебчета. Amazing, добре. Бъди доволен, педера. Още едно. Ето тук имаме месо на земята. Взимам го. Това е готово. Така, лук служи само и си готов. Два пъти лук ще си готов. Още едно лук ще му трябва. Поемам друга маса аз през това време. Маса с трима поем, защото са трима по-лесничко. Три пъти мекси чикен бол. Поемам. Поемай. Три пъти... Айде мойка. Наясе, айде честито. Телешко, имаме телешко. Поръчай телешко. Поръчвам телешко. Телешко... Ще поръчам и по-друго. Три домата суро... Домати имаме ли? Поръчвам от всичко просто. Абе не поръчвам от всичко. Абе от всичко ни трябва, бе. Домати нямаме. Така. Поръчах домати. Добре. Отивам да видя какво друго ми трябва. Оф, мамка ти заклещих се. Оп. А, всичките са такива салати. Оп. С авокадото. Да. Имаме това, авокадо и тортила. Вада домат, значи домати. Ето ти домати тук. Имам домати. Авокадо. Чакай. Авокадо има тука. Да. Авокадо и това е. Пак ми бъгна ръката в мен. Това беше сурово, нали? Добре, всичко е сурово. Всичко е сурово тук на тази салата. Къде е ножа, бе, човек? Едното го давам. Мръдни! Заповядай. Как че не е това, което е поръчал? Защо? Я да видя рецептата на това. Нещо бъркам. Трябва два начоса и две авокадо, едно авокадо, да фък. Той има различни, бе, той е пилешко. Ето ти пилешко. Аз му го давам с телешко, чакай. Да, опа. Грешка. Чакай, че аз изобщо не забелязах, че е с пилешко. Това защо го печеш? Не трябва да е печено! Как ще не трябва да е печено? Тия са сурови! Тия са сурови всичките, само пилешкото! Добре, пилешкото. Аз намерих един, който му трябва авокадо, че е мърт, мисля да го нарежа. Чай да видя точно това ли е. Това е, човек! Преди да стане фал. Това е, пилешко трябва само. Трябва домат и пилешко. Това. И на двата пилешко и домат. Ето пилешко. Нося. Пилешко, домат и нарежи. Да, само домат ми трябва. Къде е домата? Оп! Къде са доматите без забавка? Е, нали ги поръча? Трябва са на това. Да, ето ги. Ето ти пилешко. Колко домата трябва? Три! Един цял домат трябва. Три томато слайса, добре. А чикъна трябва ли да е нарязан? Да. Нарязал си го, нали? Нарязано е всичко. Добре, носи го това. Оле боже... Оп. Плъц. Амейзинг. Доволен е пича. Супер. Разбрах къде съм бъркал. Нати, ще ти нарежа домат. Добре, домат и какво беше другото? Ето ти домата е готов. Авокадо.
Алия вокалото. Режи! Взимам! Готови сме! Отивам да взема от тираджията другите неща. Добре! Нося му на тоя. Аре яш! Аре бе маняк, яш! Това па иска да му го сервирам в устата направо. А, харесва му. Супер! Казвай какво готвим сега. Мале, ние имаме много време. Еми чай сега да поеме някой. Поеме първата маса. Първата маса, биф тако, начос плейт и мекси биф бол. Значи аз ще направя начос плейта. Добре, аз правя биф такото. Тук имам биф. На начос плейта вече се пекат, нали? Такосите. Чакай. Дара. Тортилите. Тортилките се пекат, чакай сега. Да, пекат се, да, видях. Тук имам това да изхвърля. Това празно ли е? Не е празно. Къде са тортилките? Да не се препека. А, да препече. Това. Лук. Тук имаме лук. Кръц. Аре де. Вади ми една чиния бързо, моля. Е, мивката има чисти. Всичко, което е мръсно, му бъха и в това. Абокадо добре. Само ми трябва. Та чиния е издадена. Хареса му. Абокадо, къде Мекси е абокадо? Бол прайм. Тука. Телешко! Боже господи, тука врики пи от мишки. Добре, телешко, носа му. Къде имаме? Ето го телешко. Така. Тигана пак е паднал. Фантастик, мило, айде, джи. Така, поемай друга маса. Отчай не мога мина. Зай ти ще му направиш това, да. Какво имаме? Ето аз с черните. Домати, тортила. Още микс бифове. Значи микса с... телешко и два чикън такота. Ще направя чикън такота тази. Добре. Така, това е готово. Аре бе, чинията ми е далеч. Домачето падна малко на земята. Режем. Това. Авокадо. Опаля. Нож. И тортиля. Аз ги научих на изуст вече. А, пирешко, що не се реже? А, добре, сряза си. Чай, това тортиля ли е? Да. Готово! Мистър Лук. Вядай! Хареса му! И GG! Ей, сътуши всичко! GG! Спорихме си мисията, не мога да повярвам! Тамо ще я да му направя едно разкошно пилешко тако. Измили сме 6 чини, изхарчили сме 70 кинта, един буклук сме изхвърлили и сме изкарали 127 кинта. Браво! Не как мога да повярвам! Буклук, сигурно се изстрелял, като съм бъгнал в него в кофата. Не, аз го хвърлих. Ти знам, че няма да хвърлиш. Е, виж, аз се опитвам, ама не ще направя готвач от тебе. Малко ми скъса нервите в началото, ама да. Ух, ами монстъра се оказа не чак толкова лош готвач. Радвам се, че успяхме да се справим с задачата. Ако играта ви е харесала, искате още да не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте, бабай и до утре.